Не. 3, 4. Можем ли с Марто да оцелеем в Squid Game? Сега ще видим с тези няколко чаленджа. Имаме 4 игри. Така как се каже? Дачи. Дачи. Там го казват дачи. С едно с две дата. Дачи. Летящия камък и джеги. И разбира се гонги, като за финал, като най-трудно. Според мен ще умрем. Ще направим всичките игри, само ще умрем. И според мен точно това ще стане, но сега ще видим. Да започва. И така, тук започваме да правим дачито. Трябва да види само два листа, червен и син. Форматите на листата са А4. Прави се супер лесно, може да видите някой туториал в YouTube или TikTok и да започваме. Хора, направихме... Как се казваше? Дачито. Дачито го направихме. Отиваме сега на плочките пред клуба. Е там. Защото тук все пак е мек мокета, няма как да стане, нито на масата също няма как да стане. Така че отиваме на плочките да видим какво ще стане според теб. От кой опит ще го обърнем? Третия. Според мен от петия. Да видим. Може би хората, които гледат на моите години, знаят, че преди сме си играли с такива от чип и као се падаха от Читос. Едни кръгчета имаше на Yu-Gi-Oh и на Pokemon, така че сега ако си изложа, преди бях много добър на тях, така че не би трябвало да си излагам, също им. Оле, малко. Ау. Мале. Добре, това е четвърти опит, аз казах от 5, се трябва да успея. Марто, кукваш. Не. Марто. О, не. Мечни бан. Трябва да се влека след малко, че не последно. Да. Че се влека. Ооо! Ето това има път. Като му целиш... Чайто нема. Аре, Марто, дай. Марто ще умре на първата игра. Давай. Оп. Фани го за ръбчето. Да. Трябва да го нацелиш като замче. Все едно си тичал 6 метра в училище в момента. Айде бе! Почваме Flying Stone, обаче вместо камъни ще ползваме хартия и пластмас. В случая ще ползваме едното квадратче от дачето и тази кегла. Ще сложим на точката и от тук хвърляме дачето така като фризби и просто да се борим, защото няма ходим да търсим камъни отвънка. И така, да започваме. Хора, ако за сега ви кефат нещата, които правим, последите канала и да продължим към следващите предизвикателства. От колко опита мислиш, че ще го направиш? Колко опита ще го направя? Себе, Свети, да. 3. 3, добре, давай. What? Ооо, добре. Това кой опит беше? Четвърти май. Аз според мен ще го направя. Може би малко съм уверен за чена или от първи или от втория, се ще видим. Сега ще се изложа пак. Не. О, не. Това е четвърти. Той е с пети. Това как завих в последния момент. Стига, бе! Е така. Аз изморих от предното хвърляне.
Добре. Трети рунд, след като превърнахме този чалендж в част по физическо. Трети рунд е, как се казваш играта? Сега забравям. Джеги! Джеги, добре. Джеги, нали в сериала е с някакво специално капачка или топче с висящи неща. Ние ще импровизираме и ще вземем тази топка от кеглите, с които играхме Flying Трябва да направим 5 кръчета с тази топка. Спряхме таймера, защото вече сме изгорели. Поне да имаме шанс да изиграем всичките игри. Да започваме. 2. 2. Много съм зле. Давай. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Да, не. 1. Ще го чупа! Ето, имаме сега. Добре. Докато Марто почива, ще се пробвам аз. Надявам се бързо да стане. Добре, неуспешен. Еми, това е. Proxy Around the World, ама. Добре. Аре, Марто, давай, че трябва да продължиш. 2. Да, 2. 3. 4. Да, това се бори. Добре. Минаваме към гонгито. Това го знам по име. Аре. Съм пуснал. Добре. И така почваме гонгито. Аре, Марто, да те видим. Какво ще правиш? Вече изгубим. Вече окончателно. Не. Много е трудно след като досай си тичал едва ли не. Как ще го изпусна? Не, това е много. Добре. Браво, Марто. Давай. Аре, последното. Не! 2 точки. Добре. Аре, Марто, дай. И така. След много неуспешен опит да видим какво ще направи О, не. Добре. Дай, Марто, иначе Squid Game за тебе приключва. Вау! Не. Предположенията ни бяха верни. Не оцеляхме Squid Game. Отново, да. Така че, ако ви е харесал клипа, последвайте, лайкнете, коментирайте, ако нещо искате още да видите. Нещо ти да кажеш, Марто? Ти не си микро. Не, май съм умрел. Честно казвам, не Да, знам какво да кажа. Добре. Ще се видим следващия път. Чао! Чао!